Добре, аз съм скивал. О, чакай! Сори. О, yes, Iron Match. Имам повече от стак стрели. Имам 9 перли. Да идва. Оно! Сори. Оле, много съм малко. Не дейвай, мога да умреш. Абе, то... И аз! Маляскав съм про. Не дейвай. В то се запуши пак. Тома стреляй, не мога му оцели. Да ти дам ли перли? Може ли IP-то на този сървър? Познай ни му, името и ще ти дадем. Skywars. О, убий го тоя! Ай да се бийме! Не, само ние сме. Ай! 3, 2, 1, почвай! Кой умира? Сергей ще умира. Аз победих! Dark Days е победен на мап 1.